Здравейте! Намираме се в базата на Джони Алекс в град Добрич. Заповядайте да ви покажа какво имаме налично в момента. До мен е новата разработка на Камп. Това е валяк тракторен хидравличен с работна ширина 6,5 метра. Една изключително здрава и надежна машина. Това е дълбоко разрухвач 9х40. Добре се представя в добруджанските полета. Много машини имаме продадени. Дискова брана Камп, 5 метра работна ширина. Машината е оборудвана с необслужваеми лагерни тела, дискове белота, дълбоко разрухвач 13х40, тракторен валяк, тежък тип, култиватор за пресидвена обработка на почвата, раздробител на стебла. Партньорството между Джони Алекс ЕОД и Камп АД е с повече от 15 годишна традиция. Основава се на доверие, коректност и професионализъм. Изградили сме устойчиво сътрудничество, водена от открита комуникация, лоялност и стремеж към качество. Джони Алекс ЕОД град Добрич и Камп АД град Карнобат – едно успешно сътрудничество.